Рядко съм присъствал на митинг, в който има толкова много оратори, толкова смислени думи. Често казвам, на нито един партиен митинг не съм чувал това, което се казва тук. За това знам и ви благодаря, че все още стоически слушате. Имаме още двама оратори, които ще помоля да бъдат много кратки. Момчил Дойчев, доцент от Нов български университет. Много съм развълнуван от това събитие, което ние направихме като празник, от словата на колегите, които говориха преди мене. Ще говоря кратко, защото времето е малко. Преди 140 години, когато запитали един известен чешки интелектуалец, свързан с България, Ириче, в Европа, на кого може да оприличи българите? Той отговаря: българите най-много приличат на швейцарците по своето трудолюбие, по ученолюбие, по прилежност, по възпитаност, по богобоязливост. След повече от 100 години капитализъм, изграждане на капитализъм, швейцарската нация е на първо място в Европа и света. След 50 години комунизъм и 25 години посткомунизъм, България е на последно място в Европа. Ето докъде ни докара съветския комунизъм, който някои национални предатели искат отново да инсталират в България. Да унищожат българската държавност и да я заменят с прогнилата яма на съветската наистина идеология на омразата и на разпада на обществото. Наистина, ние днес показваме, че сме солидарни и с братски украински народ. И както казваше един виден български социалист, но истински, а не като нашите национални предатели, Георги Кирков, той казваше: няма по-добра перспектива за България от една свободна и независима Украйна, която ще бъде преграда пред руския империализъм и неговата агресия към българските земи. Така че ние се прекланяме пред саможертвата на украинския народ, който се бори не само за своята, но и за нашата, за европейската свобода. Благодарим ви! Струва ми се, че тези 26 години преход, колкото и да беше труден, колкото и да ни излъгаха, колкото и да подмениха този преход, колкото и да ни измамиха с една псевдодемокрация, с една псевдопазарна икономика, с господството на една промосковска, антибългарска олигархия, която командва институциите, които трябва да защитават закона. Защо се получи така? Защото империята на злото беше много по-страшна, отколкото предполагахме. Защото нашите сили не бяха достатъчни, а ние не бяхме достатъчно обединени. Защото демократичните сили, силите, които се борят за свободна България в Европа, за това, което Левски не завеща, защото той казваше: нека бъдем равни с другите европейски народи, не с евразийските, с европейските народи, казваше Левски, и всички останали борци, икони на нашата национална борба, за нашето национално освобождение и за нашата национална независимост. Всичко това ни дава право да кажем, и с това ще завърша. Преди 26 години беше една тъжна дата. Аз говорех на този митинг от името на студентските дружества за това, че пророкувах, за съжаление лошо, че след победата на комунистите много българи ще напуснат България. Сега мога да ви кажа, че след може би 25-26 години България ще заеме наистина достойното си място сред европейските народи и ние ще бъдем равни с тях и ще бъде едно страшно, но отминало минало от това, което беше комунизма и посткомунизма. Да живее България!